Здравейте! Вие сте с гласовете на рока. В това предаване ще ви срещнем с групите, участвали в един малко по-особен фестивал, който наистина се оказа лекарство срещу депресията в началото на есента. Това са New Disease, които трябва да влязат в студио съвсем скоро, за да запишат първия си албум. Field, които предизвикаха фурор с новия си диск. Италианските хеви надежди Chaos Wave, лидерите на немската готик метал сцена Крематори и шведите Evergrey, които за трети път се изправиха пред българските си фенове. Бяхме на едно участие на един мотофест на Предела и Любо от Mass Music дойде веднага след нашето участие и ни каза: момчета, имаме една идея, искате ли да дойдете и да свирите в зала Христо Ботев заедно с Крематори? И ние естествено казахме: не искаме. Не мога да откажеш на такова предложение. Мисля, че на Любо това беше идеята. Иска малко по-такава, както той се изрази, джъмп група, скачаща група, защото нашия стил е малко соулфлайски, така да го кажем. Различаваме се, да, коренно от другите групи, но мисля, че това е по-интересно. Фестивал, всяка група, която е различна, по-интересно ще бъде и за зрителите. Случва се това, че ние свириме примерно от 4 години сме се събрали да свириме. До сега сме издали едно видео, имаме 3 песни записани и след един месец влизаме в студио, най-накрая си запишеме първи албум дебютен, да видим за какво става въпрос, най-накрая да, после участие, клип и така. Песни вече много стари, те могат да се кажат, че въобще не са за нов албум вече, има смисъл, не са издавани. Иначе са свирени, просто трябва да излезат на бял свят да ги чуят хората. Това сме ни четиримата, аз съм Сашо вокал, това е Иван китара, човекът, той мисли музиката, това е Емо свири на бас, това е Дани барабани. Ние се познаваме от много време вече, приятели сме,
свирим заедно, пием заедно. Еднаква музика, смисъл и това ни обединява. И харесваме еднакви неща. Ние се познаваме може би от 10 години и всеки от нас преди това е свирил, имаме някакви групи. Свирили сме и комерс по разни кръчми, но не беше хубаво. Всеки свирил кавери на Гери Мур, нали? Не беше интересно и решихме най-накрая, събрахме се и да свириме нашата музика, път каквото стане. Какво от нас ни кефи, там нататък хората ще преценят. Да, до нова година се надяваме да сме ги записали нещата, да са смесени и живот и здраве, да се направи на промоции. Нещата ще се чуе. Естествено, че е трудно, особено с този стил. Просто хората знаят за какво става въпрос. За мен група в България е това, което, както винаги аз съм казвал, ние сме се събрали. Има хора, които в неделя отиват в училището и ритат матч. А това си е нашето хоби, събираме се и свириме за кеф. То просто България с тази музика сега пари не може да си скарат. Няма ли така? И ракия. Това е положението за сега. Ние сме New Disease и вие гледате Гласовете на рока!